Здравейте, приятели! Днес мисля да си поговорим малко за лъжата. Лъжата в нашия социум е на всяко ниво, абсолютно, и е във всичко, което знаем. До такава степен, че чак е абсолютно невероятно какви базови и фундаментални неща, всъщност, които сме закърмени да вярваме, са абсолютна лъжа. Във всеки аспект на човешкото познание лъжата е брутална. Да говорим за всичко. Вирусологията, например, няма нищо общо с това, което се смята, и това е една абсолютно измислена наука. Вируси за сега не са видяли. Това, което ни учат, са аспекти, части от молекули, които са снимани мъртви с електронен микроскоп. Рейф е направил микроскоп, който увеличава 60 000 пъти и е можел да гледа в реално време живи структури, но това не се е харесало на естаблишмента и на негативните сили, които движат този социум. И той съответно е бил унищожен по един или друг начин. Физиката смята, че това е невъзможно, да се направи микроскоп, който в реално време да увеличава толкова много. Даже и в този момент има няколко световни организации, които дават по $1 милион, ако някой демонстрира, заснеме и покаже вирус. Всъщност болестите се разпространяват на полево информационно ниво. Тук има доста информация, която още трябва да получи и сваля. Но вирусите са нещо, което е информационна единица, която се произвежда от тялото за, да кажем, вътрешни в тялото информационни процеси и регулации, и като цяло не напуска тялото и не въобще по тази форма, която се казва. Луи Пастьор и цялата това безумие са пълни измишлотини. Ако някой се задълбочи и с отворено съзнание да провери реално за какво става въпрос, ще почне да се спуска в една много сериозна заешка дупка. Като цяло историята ни е пълна лъжа, това какво представляваме ние е пълна лъжа, на какво място живеем е пълна лъжа, света, в който живеем. Всеки аспект на човешкото познание, физика, биология, всичко е премешано с брутална лъжа и срещу нас се води нон-стоп война. Аз това го казвам от много години на приятели и прочее, че явно сме много силни същества, тъй като негативните сили се налага да използват изключително всякакви методи за манипулация, включително ни пръскат с кемтрейлс, троват ни водата, въздуха, нас, промиват ни мозъците по всякакъв начин, вакцинират ни с някакви ужаси и какво ли не още, само и само за да потиснат нашите естествени възможности, да си спомним кои сме ние. В течение на годините многократно съм достигал до извода на все по-дълбоко ниво, че всъщност лъжата е толкова брутална, че аз самия не знам какво съм аз, включително и мислите в главата ми дори не са изцяло мои, някои са чужди и не трябва изцяло да се припознавате с вашите мисли. Трябва да изградите един обективен наблюдател във вас и да си давате сметка кое е от вас и кое е отвън. Тук естествено нещата са сложни, преплитат се, защото сме манипулирани и сме закърмени с манипулация. Но съм разбирал в течение на годините, че дори моите желания, това, което харесвам, това, което си мисля, че съм аз или какъв е смисъл на живота, всъщност реално въобще не е мое и е нещо, което ми е наложено отвън. И сега съм смятал, че гоня моите желания, моите цели и така нататък, и съм се чудил защо не се чувствам щастлив, защо не се чувствам удовлетворен и прочие, като в течение на годините многократно дори имаше период, в който спрях всякаква външна информация, включително да чета книги или каквото и да е било външно на мен, и изцяло се обърнах към информацията, която е вътре в мен. Детенцето влезе в стаята и се наложи да спра. Така че в крайна сметка имало дълги периоди от време, в които съм спирал изцяло всякаква външна на мен информация и съм се осланял единствено или колкото е възможно на прекия си достъп към познанието. Човек трябва да се научи да има директен пряк достъп до познанието и това е абсолютно задължително да си спомни кой е според мен. Затова има различни методики. В медитация, човек може в медитация, в дори някакви трансови състояния,
чрез включително и хипнози, регресивни, може да се използват и лечебните растения, като ayahuasca, пейоте. Това всъщност въобще не са наркотици. Тук имаме поредната лъжа и манипулация. Наркотика за мен е нещо, което те прави зависим и те унищожава. Това е наркотика в моето определение. Докато лечебните растения наистина са такива, защото те лекуват основата, дето се казва, лекуват душата ти и оттам всичко останало. Ставал съм свидетел как се излекуват хора, които са дългогодишни алкохолици, шизофрения за една вечер и какво ли не в церемонии с лечебни растения. Чрез тях човек също може да достигне до възможности и да отключи потенциали в себе си, така че да достигне до пряко познание. Но най-чистия метод до сега, който съм открил, е чрез излизане извън тялото. Това има различни начини да се постигне. По-натам мисля да направя даже и методика, която да споделям с вас. Може да се излезе извън тялото и през осъзнат сън също така. И осъзнатия сън е нещо прекрасно, като възможност, потенциал и също така дава изключително голямо чувство на свобода, защото там ние се връщаме повече към истинската си същност, а тя е абсолютно свободна, творческа и всъщност в нашето собствено пространство, в нашата собствена вселена, която е светлинно електромагнитно поле или мехур да го наречем, в осъзнатия си сън ние твориме собствената си вселена. Много често в сънищата това е неосъзнато, ние материализираме от така наречения етер, нашите страхове, нашите вярвания и така нататък. Когато е осъзнат съня, ние също много често може да материализираме нашите страхове, но там вече имаме възможността чрез осъзнаването си да промениме волево това, което манифестираме и извън тялото си манифестацията от етера става или от светлината, или от базовата основа, както искате го наречете, от божествената душа се материализира. Това е принцип, моментално това, в което ние истински вярваме, нашите страхове и по принцип ние имаме, тъй като сме божествени същности, тази сила в себе си, чрез мисълта си, чрез словенето, чрез това е вибрация в крайна сметка, чрез живото слово. Някои езиците са били, имало е свещени езици, които са били така конструирани, че чрез тях се е случвала магия. Магията в крайна сметка е, може да кажем, че е механика или наука, която ние не разбираме, но се е случвала магията на творчеството чрез свещения език или чрез словенето с него или чрез определени вибрации да се манифестират даже в тази плътна реалност нашите, да наречем, желания. Така че в крайна сметка, за да се освободим от илюзията или от лъжата, която е брутална и в наше време става все по-брутална, но винаги е била такава и буквално от хиляди години са ни наложени брутални лъжи в религия, в наука, във всеки един аспект от човешкото познание. Лъжата е брутална, включително и се изграждат цели конструкции и за хора, които като мен, да кажем, близо 33 години се занимавам с конспиративни теории, които в крайна сметка никак не са теории. И аз от малък, както съм споделял, си спомням определени неща от другата страна, преди да дойда тук в тази плътна материална реалност. И още от малък аз свалях информация, като пак казвам, информацията може да се сваля и директно в будно състояние. Човек просто може да настрои така съзнанието си, че и вътрешния си усет, шесто си чувство и сърцето си, така че то да е инструмент. И аз като малък го бях направил така, че шесто ми чувство буквално беше като някакви пипала, с които опитвах и разбирах дали едно нещо истина, дали е лъжа, дали някой ме лъже и така нататък. И в реално време можех да свалям информация още от малък
И в училище е било много интересно, имам доста истории за това как, да кажем, учителката ни учи за еволюцията и аз казвам, че това е Дарвиновата еволюция, пълна глупост. И се стига до конфликти. Още в там пети клас, да речеме, имахме природознание, нали, по което после минава в биология, тъй като аз живеех по цял ден навънка по блата, гори и прочее с един много близък приятел по това време и по някакъв начин бях видял в матрицата на нещата. Учителката ни по природознание беше в захлас редовно и ме слагаше на нейния чин пред всички и в реално време измисляше някакви изключително сложни и трудни въпроси, които въобще не са за ученик пети клас. И аз буквално в реално време ги отговарях, като тя ахкаше и се маеше как е възможно това нещо, откъде знам аз, ученик пети клас, да отговарям на тези неща, пък аз директно свалях информацията и като ме питаше, казвах ми, просто ги виждам нещата, не знам, идват ми в съзнанието, някакси виждам, тогава не съм използвал думата матрицата на нещата, но да, виждах по някакъв начин принципите в определени природни закони и прочие. И тя искаше да се явявам на конкурси и така нататък, което аз не направих. Но това го казвам в крайна сметка с идеята цялото, че е изключително важно, за да се освободим от лъжите, в крайна сметка да намерим методика, която да имаме пряко познание. И пряко ние да видим истината без всичките брутални и безкрайни заблуди. Като пак казвам, това са излизане извън тялото, осъзнати сънища, медитация и прочие методики, които водят до това вие да се свързвате с информационното поле. Било то в медитация, в транс или наистина в реално време. Това са възможности, които сте манипулирани от малък да забравите, от малки и в които вие не вярвате и така нататък. В крайна сметка негативните сили, основната им игра е да чрез страха и чрез манипулацията да направят така, че ние да сбъднем това, което те искат. И чрез лъжата това се случва, защото в крайна сметка истинската ни същност е абсолютно тя е безкрайна, тя е творческа, богоподобна, която е дошла тук, за да изживее това, което не е и обратното на безпрекословната любов и сме дошли тук в забрава, за да може да го направим това нещо. Когато сме се реинкарнирали тук, в тази най-плътна реалност от тази вселена, която е 13-степенна, като имаме 12 измерения, в 13-то обхваща цялото, като в тези 12 измерения са ангелските измерения, и всякакви други светове в тази вселена, като тази вселена е една от многото вселени и тя е сътворена от 12 души, като нас, каквито сме от другата страна, като от другата страна, в крайна сметка, това, което се оценява като, не е точно думата, валута, доста, защото парите са направени за робство. В крайна сметка ние живеем в свят на изключително голямо изобилие. Така че се прави една система на изкуствено ограничение, защото естественото състояние на нещата е изобилие, но в изобилието ние няма как да бъдем поробени. Така че това в крайна сметка е една много голяма тема, която обхваща много подтеми и предполагам, че ви се струва, че тук малко хаотично се говори, но всъщност в главата ми е една огромна картина, един пъзъл, който сглобявам цял живот. Но да направим нещата по-прости, може би, така че да се разделят на различни видеа, на различни теми, които да са части от един по-голям пъзъл. Да. Трябва да приемете себе си, да се спрете и да потърсите собствената си вътрешна истина и да започнете методики, в които да имате пряк достъп към познанието, за да свалите различните слоеве на лъжата, които са брутални
както бях тръгнал да казвам, включително и за хора, които са по-спомнящи си или по-събудени, да кажем, по-събудени. Има и за тях слой на лъжата, в които те да бъдат вплетени. Така че в крайна сметка за underground или за хората, които не са от мейнстрим и не вярват в новините и така нататък, е направен друг слой лъжа, в които те да бъдат вплетени, така че пак да се отклонят от истината. И на всяко ниво лъжата е брутална и е различна, но в крайна сметка има една единствена цел да ви манипулира, да останете роби и заспали, така че една негативна паразитна сила да се възползва и да упражнява контрол, от който те се опияняват. Той е наркотик за тях. Тук много неща не мога да се кажа, защото това клипче ще бъде качено в YouTube, но в крайна сметка има една негативна енергия с много проявления. Една част от тях са земни хора, а други не са земни, които влияят върху нашия социум. И те са тип паразитни същества, които са сатанисти. И това нещо минава и в Холивуд, и в всичките царски фамилии, и в политическите структури, и в корпоративните структури. Всички елити се вплитат в изключително негативна сатанистка схема. За да станеш милионер, в общия случай не става просто така. Те си измислят ни приказки, което пак лъжа. Как Бил Гейтс направил еди какво си в гаража, как Apple е станал по не знам си какъв начин, как Google е измислен от студенти, как Facebook е измислен от студенти. Това всичко са историки. В крайна сметка това са инструменти за контрол и манипулация и хората, които ги управляват, са само лице и те служат на определени интереси. Не казвам, че не е невъзможно да станете богати, но в общия случай, за да станете такива, и тук имам доста опитност, защото съм израсъл покрай голям бизнес и от първо лице съм видял доста неща. Всичко се контролира, включително и ромите, които роват по кофите, са под контрол и те плащат наем на каруците си, за да може да роват в определени райони. Така че, щом те са вкарани в схемата, представете си какво се случва по-натам. Аз самия така с разни бизнес планове и идеи в миналото, в така наречен идеалния бизнес план съм се сблъсквал с интересни препятствия, свързани с контрола на нещата. Това е интересна история, която мога да разкажа, но пак казвам, ще направя един сайт, в който там ще могат да се качват доста по-свободно определени неща, за да може да се говори свободно там, за разлика от тук, защото в последни години манипулацията и контрола става все по-брутален. Така, трябва да... Това, което искам да предам накратко е: имайте предвид, че лъжата е брутална, фундаментална. Всичко, което си мислите, че знаете на фундаментално ниво, в крайна сметка примесено с изключителна доза лъжа. Има и аспект на истината, за да хване декиш, дето се казва, защото това е схема на службите и така нататък. Те са много напред в проучването на съзнанието ни и методиките ни за манипулация. Така че това, което сте вие, реално най-вероятно не знаете кой сте и трябва да се откриете. Последвайте себе си, гласеца тихия на сърцето ви и няма да сгрешите. Бъдете смели, не се подавайте на страха, защото в крайна сметка страха е номер едно инструмента за манипулация и контрол върху абсолютно безсмъртната ви творческа божествена същност, вашата душа. Вие сте триединно същество от дух, душа и тяло. Ще направя едно клипче, в което ще разясня малко повече трите аспекта, триединството на човек тук в тази материя. И в крайна сметка всичко, което ви се говори, е нещо, което достига до вашата логика. Ако успеете да го почувствате със сърцето си и на друго ниво, ще усетите истината в определени думи и концепции, които ви се казват.
Аз от малък имам вътрешния компас и, както казах, от малък знам определени неща, които просто в момента, в който тръгвам да ми казват било то учители, които са авторитети, аз директно казвам, това не е истина. Защото всеки един в себе си има тази възможност да подбира реално какво е истина, защото в крайна сметка истината е една. Тя няма много истини. Нали, едно време като малък се чудих, това е въпрос на гледна точка, това е твоята истина, това е моята истина, така, няма такъв филм. Истината е една, мненията са много, субективните гледни точки са много, но в крайна сметка истината е една. И Слънцето е това, което е обективно, независимо от нас, в този случай, в който ние сме хора, които сме заспали, божествени същности, говорим от тази перспектива и от тази гледна точка. Слънцето не зависи от нас, то е обективна истина и то е това, което е. Един може да каже, Слънцето е жълтък, аз вярвам, че е жълтък. Друг може да каже, то е ядрен реактор, пълна глупост. И така нататък, и така нататък. Трети може да каже, той има електромагнитна природа и всякакви други неща. В крайна сметка, гледни точки много, мнения много, но истината е една. Там има Слънце и той има определена специфика, определени закони и така нататък, които са обективни и не зависят от нашата гледна точка. Така и с божествената истина. В крайна сметка, още от малък и всеки човек, който не се подава брутално на манипулацията и не е механистично настроен като масата учени, която е друга форма на религия, защото масовия учен вече той не се отдава на научния метод, той просто е поредния религиозен фанатик. Това е друга форма на религия, но в крайна сметка Вселената, в която ние живеем, е направена от съзнание. Тя е съзнателна в основата си и има цел. И когато човек се занимава с проучване на себе си, на света и така нататък и е все пак обективен, той стига много бързо до извода, че реалността е изключително финно измислена, изключително дълбоко измислена и вижда, че зад реалността във всеки един неен аспект се крие съзнание. Доста е странно, когато видиме една муха, да кажем, която е изключително по-сложна от всичките машини, които ние сме сглобили и сме измислили официално. Да кажем, това е просто духнал вятър и се е случило, защото реално науката това казва. Това е следствие от хаотични, случайни съвпадения, които в безкрайното време, колкото маймуната, която пише е хаотично, тя ще направи война и мир. Не, маймуната, която пише хаотично в безкрайното време, няма да направи война и мир, както и мухата не е следствие от това, че е духнал вятър и някак се е случила муха в хаоса. Вземете едно Ферари или едно Ламборджини, ако отидете и кажете някой, гледай бе, как е духнал вятър и какво нещо се е случило и влезете вътре го запалите, той ще каже, той е луд. В същото време той вярва, че мухата, която е безкрайно по-сложна от Ферарито, е станала вследствие на хаос и на случайности. Това е една дихотомия, която, за съжаление, хората не се замислят и не си дават сметка. Но истината е, че всяко нещо в този свят е вследствие от съзнание и има цели този свят, които се изпълняват. Да, има свободна воля и тук идва момента, че има непредвидени аспекти на реалността, в която живееме. Затова имаме много пъти занулявания под формата на вселенски потопи, което се е случвало. Не случайно го има в 180 и повече мита в света. Нали, науката ще ви каже някакви хора, че това е масова делюзия, пълна глупост, пълно безумие. Хората са преживяли нещо и просто останало в родовата памет и затова го има по целия свят, но в крайна сметка на по-високо духовно ниво имаме едни занулявания на тази реалност, защото и най-вероятно са циклични, защото в крайна сметка ние идваме тук като безсмъртна творческа същност в забрава, за да изживеем това, което не сме, или обратното на безпрекословната любов.
И в тази забрава има едни други души, които са тръгнали в пътя на негативността, опиянени от контрола и прочее. И те се възползват от това, че ние в крайна сметка сме божествени безсмъртни същности в забрава и в крайна сметка чрез манипулацията те почват да сбъдват техните негативни желания чрез нас, защото ние сбъдваме нещата, но те ни манипулират ние да сбъднем тяхните желания и в момента, в който се събудим, гейм овър за тях. Затова и пак казвам, войната срещу нас е всеки ден, брутална е, на всички нива е, затова ни троват вода, въздух, храна и ни манипулират по всякакъв начин и ни облъчват и така нататък, защото ние сме изключително силни, макар и в тази брутална заспала си форма и умират от страх в крайна сметка ние да не се събудим, защото в момента, в който се събудим, ние сме тези, които определяме реалността и всичко за тях свършва. Но точно от това, че ние сме в забрава тук, тази игра, тази реалност тръгва в посоки, които са непредвидени и в крайна сметка, ако тя стане прекалено негативна и робска, в един момент душата казва, това не служи на целите, които са заложени и се рестартира проекта наново. Затова имаме и всичките катаклизми, които се случвали в миналото. Тук може много да се говори за естеството на Вселената, в която живеем, на света. Ние сме в земната реалност, която е ядрото на тази Вселена. Това, което съм видял като пряко познание, е доста различно от модела на НАСА, което на шах или нещо беше на хибру, човек може да го провери, е Snake Tongue или езика на змията, или това е лъжа, в крайна сметка never a straight answer, НАСА, като всяка друга държавна форма е създадена за контрол и манипулация над нас. Така че в крайна сметка спрете всичко отвън, опитайте се да последвате вътрешната си истина, тихия гласец на сърцето си, без страх, бъдете силни, защото реално няма какво да загубите, може само да спечелите. Ако последвате себе си и откриете себе си, аз в крайна сметка в един момент просто се приех такъв какъвто съм, без вътрешна война и тръгнах да търся истината от себе си навън, а не обратното. И в крайна сметка използвах различни методики, за да имам пряка достъп до информацията, до мъдростта, до истината за света, в който живеем и за себе си. И това е, всеки трябва да има достъп до пряката истина, защото иначе това е една карта, която аз ви давам, нарисувам, да, тя може да помогне доста, но в крайна сметка е на ниво, в общия случай, логика. Пак казвам, опитайте се и на ниво чувство и сърце да го почувствате, да влезе по друг начин във вас, като познание. И в крайна сметка, за да стане част от вас, вие трябва да намерите пътя към прякото познание. Пак казвам, за сега най-добрият метод, който съм открил, излизане извън тялото. Тогава просто вие излизате извън тази земна плътна реалност, която в крайна сметка е създадена за да ни ограничи. Физическото ни тяло е създадено с тази цел. И естествено, чрез нашия мидсут или тялото ние може да преживеем тази плътна реалност, но може и да преживеем и чрез по-фините си тела. Но просто в момента, в който излезем извън това първо измерение на тази Вселена, нещата почват да се връщат и единственият фактор, който може по някакъв начин да ни ограничи, пороби и прочее, е ние самите и това до каква степен ние вярваме в нещо и какви са нашите страхове. Напоследък доста стана известно и за Soul Trap, че в крайна сметка това е Prison Planet или планета затвор, в която ние сме добитък, който се смуча от едни паразити. То е така, наистина. Не мога да говоря тук за личната си опит, защото веднъж се сблъсках с така наречен архон. Нещо, което е брутално.
но в крайна сметка това може да се случи само за душа, която е изключително заспала, или дух, и е изключително манипулиран, защото когато излезем извън тялото си, ние почваме да си спомняме кои сме, а в момента, в който си спомняме, пак казвам, game over. На всичките лъжи стават ясни и прозрачни. Но е важно, в крайна сметка, още тук, в тази реалност, ние да видим обективната истина и да се освободим от лъжите и манипулацията, така че в крайна сметка оттам нататък, пак казвам, няма нищо, което да може да те нарани. Твоята душа е вечна, изначална, ненаранима. Съзнанието ти е абсолютно не се прекъсва, при смъртта няма загуба на съзнание. Напротив, пак казвам, това състояние, в което ние в момента се намираме и смятаме, че сме живи, ние сме неживи в момента, буквално, и е най-близкото до истинска смърт, защото от другата страна, така наречената смърт или вратата, през която се минава, ние почваме само да си връщаме съзнание, спомени, познание, енергия, яснота и почваш да ставаш истински жив. И нещата са, ще разкажа преди опитности, които съм имал, но наистина състоянието тук е най-близко до истинската смърт, която не съществува. В момента, в който осъзнаем, че ние сме безсмъртни, няма какво да загубим, страха изчезва. Честно казано, това място тук е изключително неприятно, земната реалност, но не случайно сме тук. Естествено имаме възможността да го напуснем, когато си искаме. Имаме такава свободна воля, така че да използваме това, че сме дошли тук и да се събудим, за да живеем в истински смисъл, благоденствие и да премахнем лъжите в крайна сметка, които ни ограничават брутално. Може би вие ще кажете дали видеото в крайна сметка така обхваща много неща, но наистина тематиката е много голяма и всяко едно нещо е част от по-голям пъзъл. Преди години, като почнах да се занимавам, близо 33 години, с конспиративни теории, извънземни, скрита история, скрити технологии, какво ли не още да издирвам хора, какво ли не. Нали, си мислих, че това ангелски царства, религия и какво ли не, си мислих, че това са някакви отделни неща, като в крайна сметка все повече и повече видях, че всичко е части от едно цяло и в крайна сметка е една картина и всеки един такъв аспект разкрива парче от пъзела от тази цялостна картина и в крайна сметка е едно, както е по принцип всичко е едно и много аспекти на него, в крайна сметка тялото ни е абсолютен пример за това, но това е за друго видео. Дано да ви е било полезно видеото, ще се радвам на коментари.